Ейна, четвъртък сутрин, аудионюзлетър за поезия от махала. Може би трябва да му измислим име, а не да си няма име, но кога гражданин следовател, както питаше Буравесников в Опасен чар. Защото представям ви много акуратен, пунктуален, чист и прозрачен и ясен портрет на случилото се през изминалата седмица. Вам лъжаме наистина, ама наистина. В един момент се гечених на пресконференция в Българския футболен съюз. В друг писах СМС на Ивана, певицата Ивана, без да я познавам и, разбира се, без тя да ме познава. Не ми отговори, или поне не ми е отговорила още. Насред цялата тая многотия и многопластовост и множество многини от седмицата се връщам няколко пъти в главата си към едно писмо, което получих. Обобщено в 14 думи. Всеки има нужда от хора, на които вярва, и жалко, че нямаше повече заедно. 14 са, 3 пъти ги броих. И си мисля, правилно ли е да си мисли човек за какво не му се случва? И дали правим по много от пресконференции до Ивана с основната мотивация да не прекарваме време с what if, дето казват отвъд океана. И как така тъгуваме толкова силно за няманото, а се радваме толкова тихо и невидимо за иманото. И всичко в тялото ми ме кара от тая толкова висока трибуна пред тия орди и орди народи, дето ме слушат тук, да изкрещя: не, хубави хора, няма жалко, нарамвайте оптимизма си, да ходим да превземаме всякоя сива крепост. Но ме гложди, че всъщност май има незаменими хора. И е хубаво, че се срещат с други като тях и че едните незаменими карат другите незаменими да си представят и осветяват малко повече от невъзможното пред тях. И така да го правят по-малко невъзможно. Разминаване на Блага Димитрова. Разминаха се два погледа. Единият ли закъсня, другият ли подрани. Дали се чакаха по два различни кестена или под две звезди или в две столетия? Разминаха се два извора, преди да се наезерят, а носеха в зародиш удвоена глъбина. Пресекнали се върнаха обратно в облак, да плачат с дълги дъждове. Разминаха се две думи, неразменени. В очакването чувам вселената не диша. Затих с ехо. Какво съзвучие в непрозвучали гласове.
разминаха се. Ще се срещнат в далечната пресечна точка на други измерения. Ще се познаят, озадачени ще се питат: кога? Къде? Как сме се разминали? Предстоят още пресечни точки.